sempre um desaúdo. Hã? Lixo, lixo. Сега ще разбия. Три, две, едно, газ, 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 газ. Не. Много лошо значи. Лелей, аз ударих в стената. Падайте! Кой изпадна? Аз! Ей! Стига си чукал! Аааа! Чука на някой главата си това. Втори съм! Оу, ея! Мерси за черите, бро! Ло, за теб как е? Ми хайпа шо е днеска? Ударихме! Ударихме! Стотака! I'm behind you! Той сега ще ме прескочи. Ето. То очевидно е. Аре, брат, фелни го, брат, фелни го, брат, фелни го! Добре, но лази. Ей, ей! То спич няма филма, не бе! Ще ми дадеш от буста си, ще ми дадеш! Ох, ама не в този момент, да не! Леле, тук как може да се кът мазно! Уууу! Това колко дълго беше? Нека в този момент. Не знам. Holy fuck! Колко е това, бе? Леле, мале! 15 метра! Стънт! Еее! Отирах в небесата! Oh. Не можа! Добре! Клавиатурата ли е виновна? Самата игра ли? Не мога да разбера. А, нямам памет да записвам. Газ, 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 и в чуя зад мен. Добре, съм петис за сега. Ами няма лошо. Е, ама много дръпнахте вие. Ти на коя позиция си? Първа. Аз виждам четвърти, ама надали ще го настигна. Газ, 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 аре бе! Леле, много чекпойтове бе, брат. Еее, тука това е много мраза. Еле, ще минаваме през обръчи, а не. Добре, този се забави тука. А, да. Оу, оу. Самото пара по филма. Вече съм на четвърта позиция. Е, това беше мега яко. Без обръчи. Оле, мале, само дано не се засечем, защото много обичат да ме бутат. Ех. Ох, прекрасно! Обръчите на смъртта. Ти още ли си там? Каква тази засилка ще спусне тук в пана? За жал съм там, да. Finishing, bitches! Отново! Лелей, започва се с катастрофите. О, тук как потесе. Лелей, един вече замина. О, аз съм това! Какво правиш, бе, човек? Ми прелитам! Кара ме къла. Аз съм Crazy Driver. Добре, сега този пич шоу тавник какъв е, си го заслужил. Дай малко да ти взема от буса, нали? Е, да, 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 да. Да ме настигнат после, а? Какво правя, бе? Ужас. Еми не знам, ти си знаеш. Карам на страни. Абе, тук е. Къде са? Ау, добре, скачвам тук. Уууу! Ох, какви са тия знаци, бе? Fuck it. Ох, тук има дупка, внимавай. Внимавай, че са знаците, има дупка. Човек, аз съм почти за теб, ще те спреваря след малко. Какво ми казваш? Не! Мале, как се забих? То и аз така, обърках копчето. И аз. Место да изправя колата напред. Не, бе! Ей, ей, ей! Шбастун! Бове, нали си изкара къла? Ох, забих се! Ами заради тебе, брат, бе! Ти лу, ти си, бе! То... Аз да не те бутна и гледам да те паза! Аз бях много далеч от теб, така че не си намерил оправдание. Кво стана с колата, бе? Леле, кво стана с тъпата кола?
блокира и двигателя, сигурно. О, мага, не, гумите се завъртяха. На шадо ми блокира двигателя. О, фак! О, тук! Е, брат, какво ме путаш? What the fuck, какъв? Знаеш как хвана хубаво райде, ба си гледам напред, гледам списъка, свършва по едно време. Опа, тук нещо наредно. Чакайте, докато обяснявам, фелна всичко живо. Ау! Газ, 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 газ! Давайте, затвори! Той ми превари! Гадо дупка! Няма да го допусна. Не бе! Бастун! Аз си карах напреде. Ма завъртява! Ей, как ме завъртя! Газ, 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 давай, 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 взимте от буста. Не, все още не пускаш. Пусти бе! А така. Пази са! Пази са! Леле! Айде, ти отиде. Отиде май там, където не трябва. Чакай бе, никъде не съм отишъл, за теб съм. Хе-хе! Газ, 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 леле. Остава точно доста, така че е спокойно. Дай, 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 сине, дай, сине! Аз след малко ще почнем да взимам на първия от буса, така че... Какво направи? Ау! Човек, аз прелетях! Айде, аз прилитам! Аз до дупка! Далей! Не, пази се, пази се! Пази се ти! Пази се, подявай! Човек, спаси ти живота, само това. Не си ме! Спасих ти живота. Нищо не си спасил, бе. Ага. Разкарай се! Разкарай се, караме с висока скорост! Аааа, този пута! Ааа, фак! Този излетя бе някакъв. Фак! Това беше яко. Леле, много е напрегнато, пичове. Фак ти отпусна, буса ти си имам, yes, yes. Ааа, фак ю. Айде. Чакай то края, пази се! Не знам, о, о! Пази се! Леле, финиша! Леле, не! Бакух! Те! Йес! О, мъга, бе! Точно на края, бе! Ама процесора пак ще трябва, ще бъде малко трудно. Абе, човек, що ма аз играя? Е, твой е по-скъп, така. Гоу! Едно време, да. Едно време компа ми беше най-силната машина. Да, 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 това време е било кога, никога. Когато го закупих, бе. Не, не ма путай то! Не, не, не! Не, какво направихте, бе? Къс до дупка, купили! Не се радвайте много, защото съм се застигнал зад вас, бе. Този пич е малко... Yes, yes! Това не беше нарочил, аз... Тот го измами! Не скаче врахлите зад мен. Дикито. Ай, бале, как се бай! Какво направи този, бе? Какво направи, бе? Построши колата. Добре, хора, какво правите вие? Аз съм на трета позиция. Ох, аз едва взех чекпойнта. Айде ти, хумирка! Газ, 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 газ! Стига ми взема от буста, бе! Брат, спри да крадеш, бе! Не са ли те учили, че не е така, това е така? Вече ви виждам, на прицел сте. Ей, fuck you, бе. Ама то спич не спира да ми взима от буста. Братари, де, разкари се от мен! Аре да нос удариш някъде. Ми, ако не се удара, никъде ти го удари. Не, бе, аз говоря за друг. Ма, не, тук наш китрифт оправа. Ей, ударих се в табела! Fuck, бе! Ето го шадала! Дишай ми прахта! Ще дишам друго! Ела ми са, бе! Остават още малко чекпойнти! Пусти бузове, човек! Ей, той да не се пуска с копче, бе! И ще го направиш за мен! Та, пак не мога да настигна! Виж какви трифтове права, а? Гледаш, гледаш! Ти такива не можеш! Газ, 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 газ! Не мога ли, а? А така, давай, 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 давай! Сега ти взимам буста си, пак прецакам. Ха, така само се бавиш, нали знаеш? Да, знам, обаче те ме бава! Разкарай се! Разкарай се! Накрая ще те прасна отзад и... О, мъг! Баси, наглия човек, значи! Не! Не!
фокусирам